USB фенерче, полицейско, с коп панел, с USB зареждане. Също е много компактен. Тук отзад е буксата за зареждане. Може да се зарежда и с зарядно от телефон микро USB. И така се включва в адаптор. А може и директно се използва зарядно за телефон. Това е бутона за включване и за избиране на работните режими. Да, виждаме тук, че има чудесна звън функция. С ринг се настрояват. Така. Другия режим е SOS. И третия режим е фенеря. С T6 диод. Прекрасно полицейско фенерче.